хора, днес отново ще отваряме Kinder Joy яйца, но този път ще отваряме 3. Да започваме. Повторка. Нека, какво ще изгубя? Значи не винаги съответстват номерата. А вие знаете ли за номерата? Ето тук има отдолу един малък номер. Ето 34 са. Да. Те винаги са различни на таковата и с тези номера може да гадаете каква фигурка е вътре и номерът съответства някога, но този път... Това е... не знам какво е. Дори не разпознава. Това е някаква... Чакам да видим какво е това. Какво се прави това? Това е ключодържател. Много готин. И попит. Навсякъде попит. И остана едно яйце. За сега само една повторка имам. Ще разминя с някой после. И пак не е повторка. Това е вече на жокера, пак попит.